Здравейте, ето Password Play, това така си Русап 2 и днес продължаваме. Също знаете, хващам джойстика вече. Тига съм се лигавил. You Samus look for medallion, huh? Да, къде е? No medallion here. Kwongo take medallion away. But Kwongo no come here again. Shaman must call Kwongo. I'll talk to him. Where is he? Shaman no here. Shaman prisoner. You rescue Shaman and Shaman help you. Tomorrow I take you. Трябва да намерим шамана, хора. Нещо стана, аз понеже не обичам да гледам. Sam, you must defend the village and the chief. Only he knows where we can get the medallion. Let's kick some ass. Нека да им съртаве задниците. Давай, брат. Къде са? Къде са? Няма, много са. Отказвай се, директно отстъпление. И така, ето го, това е нашия. Така, някой друг. Пичове сехта за приятел. Как се презареждаш в тази игра, хора? Напълно добре. Той я презарежда ли, бе? Чакай сега. Дайте да сви оръжието, че не иска да си хабе патроните. Така. Ето, това е нашия. Ти си бъртъм. Уау! Давай, брат! Кажи! Ти ли си шамала? Ти ли си? Обести ви! О, Меси, виж че са окаги. Фак! Хайде, разбиха портите! Къде са портите? Отивам на кулата и ги снайпал. Ама, как трябва да скача от тук, бе? What? Какво да правя? Вие всичко е изи. Какво? Вие откъде се взехте? Така. Трябва да намерим тия откъде са взели и сигурно оттам трябва да излезе. Не! Стига победе! Стига, бе, човек! Какво съм ти направил, бе? Добре. Леко да им помогнем така. И сега. Ето ги. Тук някъде да. Добре. Наблюдават техните нинджа умения. И как те са безсмъртни, аз съм. Ето го. Той слезе от тук. Или просто могат да прескачат. Аз какво трябва да правя, човек? Просто трябва да ги защитавам, бе. Аз мисля, че трябва да отида вън, къде ще е милко. Фак. Фак, изтарах. Бутона се го задържах много и го изтарвах. Така. Още някой има ли? Ти ли? Не! Вау, това беше слабо изграно. Ще го защитавам, за тебе винаги. Що бе, за тебе ще го защитавам. Абе, как скорляха градачи, бе, хора? Значи с другото. Добре, разбрах. Тук обаче взе малко по-силно оръжие. Вие откъде идвате, хора? С това ще се гледам явно.
Кой да стреляме? Кой да стреляме? Ето го, ти си даш, ще да. Така. Между другото, от повечето наблюдения я разбрах, че не е задължително да сваляме щита. Така. Хайде! Ще ги направим! Давай! Добре. Сега, как да отида при тия копелдаци? Да им отворя ли? Да отварям. Много по-лесно ще е, ако може просто да скача на ето тази стълба. Чакай. Нещо стана. Quick, сам, стоп, individual, проте... Добре. Б. Значи с Б го отвори това. Добре. А как да скача? Не може. Добре. Ето така правим. Сега да скаресам някакво... Ето го, това е човекът, ти си дашен човек. С тия фотография е много по-лесно. Пак ядат патрони, така че с тях ще играем. Баш ще се презареждат, което е лошо. Така. Някой ма удари от отзаде. Не! Супер! Така! Уили! Давай, брат! Това е добро. Хедшот да попага. Издявам се, че резолюцията на тези трикове е толкова лоша. Ще се постарая следващия да е с по-добра. Но има шанс да забия повече. В което играем си? Си кадъра. Вие знаете ли колко са е, хора? Тук се е прицакал така, че да го убием докато е прицакан. Чакай да изстрелям по шамана, че това шабан ще ни трябваше. Той не ще пада, бе. Той какъв е. Вожда се, вожда! Не, бъртле! Фак. Добре, трябва малко хилт. Някой да е... Не! Стига! Благодаря. Хайде! Много ме кевят. Бас пичовица. Окей. Не, много съм кръв съм. На една плюнка съм. Просто някой сега да ми се изпли отгоре и съм мъртва. Няма да скача и тук отгоре. Так, боже, ще е яко. Спяхме ли? Хилт! Учил се хилт. Никой не го бара този хилт, той си е мой. Хубаво сега какво да ги правя тя. Да гледам. О, майко. Кучо. Това сега 100% ще ме кара, че го убивам, нали? Защото не това, кой друг. Мамо. Добре. Трябваме. Там има от уния гаджети в радвата. Чакай, че сега ще побере. Аз за то... правим му нещо, добре. Бихме го! Сега, старет. Взехме го. Това беше косо. Не, детето! Пазете детето!
Иначе май слабото им място е в краката. Не! Добре, успяхме. Тия напреде. Защото иначе ще да правят и щастлив. Не мога да отида. Добре, и тук има още един клуб. Вау! Юпи! Нали го бих? И изведнъж се телепортира. Благодаря, че сам... Сериозно. Само с ли? So, Primitive no come back anytime soon. I believe. Няма да гледам, защото да. Difficult нормал, скор 4255, килове 66, секрет дуа. Да. Playtime 10 минути. Хубаво, смятам, това е всичко за този епизод. Благодаря, че гледахте. Аз бях Жужплей.